Здравейте, здравейте! Завръщам се отново след кратко прекъсване. Как сте? Надявам се, че сте добре. Взимам ви с мен на фитнес, тъй като се каня от много време да започна и да вляза във форма и поне чисто здравословно да се чувствам добре. Взех си и мултиспорт карта, която да използвам, тъй като фитнес Flies, в който ходя аз, работи с мултиспорт и, както знаете, е доста по-изгодно с него, така че да отидем заедно до фитнеса. А времето, между другото, е страхотно. Пролетта е един от любимите ми сезони и много се радвам, че вече настъпи. Небето е синьо, дърветата са разцъфнали и всичко е просто прекрасно. Определено имам много повече енергия през пролетта, за разлика от зимата и есента. Така че реших малко да се поразвижа и да започна да спортувам. Да ходя на фитнес от време на време, също така да ходя на падел тренировки с мои приятели, които ще ви покажа и следващата седмица. Така че тръгвайте с мен на фитнес. Очудващо улиците са доста празни, въпреки хубавото време. Може би хората вече са в парковете. Този влог ще е малко по-кратък, тъй като нямах време. През тази седмица беше доста натоварен на работа, но обещавам, че следващия ще бъде по-дълъг и с по-интересни кадри определено. Ще ви взема тогава с мен заедно на падел, така че смятам, че ще ви бъде интересно. А малко по-късно след фитнеса съм решила да напазарувам някои хранителни продукти, които ще са ми полезни през седмицата и ще ви покажа и тях. Ето тук съм пред фитнеса и вече се трансформирахме вкъщи. И ви показвам какво си купих от Била. Някои неща за през седмицата, които ще използвам за обяд, за закуска и пък за някакъв малък снак. А тук реших да си направя едно вкусно капучино и да хапна боровинки, тъй като са много полезни за кожата. Силен антиоксидант, така че яще боровинки. А на следващия ден имах работна среща около Цариградско шосе, така че ви взимам и тук за кратко с мен. Времето отново беше страхотно, но ужасно много духаше. И ето, че отново сме на вълна пазар. Аз май основно пазарувам храна. Тук ви показвам какво си купих от Lidl. Това са неща, които сравнително често скупувам, тъй като ми харесват. Това са кюфтета от сьомга. Тях ги приготвям на бургер, но в някои от следващите видеа ще ви покажа как правя бургера си от сьомга. Малко котич сирене, което беше намалено и други такива полуфабрикати вредни. И това е сметката, която ви показвам.